кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмет, уважаеми заместник кмет, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми гости, уважаеми медии. От тази трибуна днес искам да повдигна един важен въпрос, касаещ медицинските работници в нашата община и социалното неравенство, което изглежда се наблюдава в заплащането на медицинските сестри в МБАЛ Югозападна болница, клон Петрич. На журналистически въпрос от вестник 24 часа относно възнагражденията на медицинските специалисти, доктор Тонев, който е управител на МБАЛ Югозападна болница, заяви, че заплатите на лекарите в болницата варират между 3500 и 8000 лева, а медицинските сестри получават около 2500 лева, което той определи като относително високо за болница от нашия ранг. В същото време в публичното пространство се появиха информации, че медицинските сестри в болницата в град Сандански получават по-високи заплати от тези, които са в болницата в град Петрич. Това ни води към следните важни въпроси, отправени към кмета на община Петрич. И това са следните въпроси. Като представител на община Петрич и на всички нейни граждани, дали сте запознат какви са реалните щатни заплати на медицинските сестри в МБАЛ Югозападна болница, клон Петрич и клон Сандански? Като член на управителния съвет на МБАЛ Югозападна болница, може ли да потвърдите дали действително има разлика в заплащането на медицинските сестри в болницата в Петрич и тази в Сандански? Ако такава разлика съществува, какво е обяснението за нея и какви мерки ще бъдат предприети за изравняването на възнагражденията? Вярно ли е, че на медицинските сестри е било обещано увеличение на заплатите от септември 2024 година, но такова не е било изпълнено до края на годината? Можем ли да очакваме, че от 1 януари 2025 година ще бъде актуализирано щатното разписание и ще се осигури достойно възнаграждение за тези изключително важни специалисти? И последният въпрос ми е лично към вас. Медицинските сестри от град Петрич неколкократно са търсили срещи с вас, но тя вече няколко месеца се отлага. Възнамерявате ли да се срещнете с тях? И кога? И искам да добавя, че здравеопазването е основен стълб на едно общество, а медицинските сестри са гръбнакът на една болница. Те заслужават не само признание, но и едно справедливо заплащане. Надявам се на ясни отговори и конкретни действия от ваша страна спрямо медицинските сестри на град Петрич. Благодаря. Заповядайте, господин Бръчков. Уважаеми господин Руйков, доста избирателно явно преглеждате статиите, свързани с Югозападна болница. Смятам, че имаше една много ясна и целенасочена атака към Югозападна болница. И не само към клон Петрич, и към клон Сандански. Неколкократно с мен са търсили среща. Колегата Коларов се е срещал, както и аз. Търсили се среща от Синдикат защита, което е нещо много различно. Да, те също представляват, макар че не са национално представен синдикат. Но до този момент, освен създаване на допълнителни проблеми и обструкции, няма. Иначе винаги има някой недоволен. Едни със сигурност с основание, други не чак толкова. Даже да не кажа, че изобщо без основание. Със сигурност има диспропорция на заплатите и то е обосновано. Ние като говорим за дейност, медицинска дейност, в крайна сметка трябва да се гледат и плюс, и разходи, и приходи на даденото отделение. Винаги има допълнително материално стимулиране. Има разлики между това цялото нещо. Иначе, повярвайте ми, с медицински сестри или с специалисти от болница съм говорил през ден по всякакви въпроси. Включително инцидента с нощи. Между 8 и 10 без прекъсване. С приемен блок, с лекари, спешна помощ. Така че нашата комуникация не е спряла. Но разберете, от над 400 човека, които работят, винаги ще има някой, който да е недоволен. А относно самото щатно и заплати и така нататък, наистина ще направя проверка. Последния път, като бяхме, тогава включително и с Синдикат защита, които са изключително агресивни като поведение и като настояване,
Включително и те, ако помните, беше обявено стачна готовност. Нали така беше? Беше обявена тази стачна готовност 2 дни преди парламентарните избори. Случайно. Пак казвам, няколко пъти натъртвам случайно. Защото тази цялата атака върху Югозападна болница не е никак случайна. И когато беше обявена стачната готовност и ние обявихме, че няма как 2 дни преди изборите да реагираме за каквото и да е, доктор Тонев направиха професионална среща, ние кметовете също направихме среща, коментирахме и с медицински сестри присъстващи, включително и с синдикат защита, пак. И след това, както виждате, тази стачна готовност беше отменена. Тоест в голямата си част това, което е поставено като условия, е изпълнено. Но пак казвам, винаги ще има някой, който не е удовлетворен по някакъв начин. Къде е правдиво, къде не толкова. Това мога да кажа, иначе на база на вашето искане аз ще направя една справка, която да предоставим. Ако помните, госпожа Данила да ме допълни или да ме поправи, ние създадохме една комисия, обща, с колегите от Сандански. Тогава вие също бяхте поканени да се запознават постепенно с системите на здравеопазването. И проблеми, разбира се, и позитиви. Но там обикновено е само отрицание. Вие тогава не дойдохте на комисията. Оттам започнаха едни такива разговори в тази посока. Така ли беше? Защото виждам, че се усмихвате. Как да не беше? Вие бяхте поканени на тази комисия. Комисия. Обикновена комисия, която се запознава. Това беше. Вие отказахте и мисля, че казахте, че не сте достатъчно подготвен. Как не сте отказали, като не сте се явили? Вие бяхте единствения, който не дойде на комисията. Разбирам, че темата е... Моля? Разбирам, че темата е много чувствителна и много интересна за спекулации, само че вие взехте да се запознавате с проблемите на болницата, откакто си правихте клиповете преди изборните отпред. Това беше вашето начало. Сега някакво продължение. Някой се е виждал с вас, поделил и така нататък. Поправете ме, ако точно вие не поканихте, не мога да се сета за името на лекаря, хирурга. Канелов. Доктор Канелов на една среща с колегите общински съветници. Нали така беше? За пореден път се видя, че това, което доктор Канелов коментираше, даже не разбрахме каква е ситуацията. Не разбрахме ситуацията, защо Канелов се кани, а не началник отделение или пък въпросите да се отправя даже и към директор на болницата. И даже и доктор Канелов накрая се почувства така в неудобна ситуация. Има някакви активности, които, пак казвам, тема здравеопазване, тема болница, всеки може да артикулира върху тях. Но когато зададеш въпроса, аз какво направих по темата, освен да шумя, много малко хора могат да кажат нещо. И това е тема, която е тема с продължение и отворена тема, която непрекъснато трябва да се работи. Общинското здравеопазване в България в момента е оставено буквално на доизживяване, за съжаление. А колко и да не ви харесва, Югозападна болница, поради един или друг начин, и това може да се запознаете, има и списъци на общинските болници от Националното сдружение на общините, които списъци на общинските болници се качват и в МЕЗЕ, са едни от най-добрите показатели. С всичките си недъзи. Защото не може да очакваме от една общинска болница, която изпълнява и огромна социална функция, да ви напомня за 2 случая преди 2 седмици с лека му пръст, мисля, че Вангел се казваше името, къде се развяваха снимки нагоре-надолу по Фейсбук. Но и тия са снимките, са само по снимките. Никой не го закара някъде, никой не го преоблече, никой не го изкъпа. С всичко това бяха натоварени и санитари от болницата, и общински служители. Така че много може да говорим, не искам да отекчавам и колегите допълнително. Разбрах какъв е коментар относно щатно и така нататък на сестрите. Но предлагам и на госпожа Данилова и на вас, няма нищо лошо тази комисия по здравеопазване да продължи своята работа, заедно с колегите от Сандански, защото наистина въпросите са много и пак казвам, няма да става по-розово. Виждате, че непрекъснато се отварят нови лицензии на болници. Който не е запознат, не знае това до какво ще доведе. Само на територията на област Благоевград може би се очаква 2 или 3 нови лиценза за болници.
Това означава още по-увеличена конкурентна среда, още по-тежка ситуация за привличането на специалисти и задържането им. Благодаря. Благодаря, господин Бръчков. Заповядайте, господин Руйков. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмет, госпожо председател, с колко време разполагам, защото ще имам? С колко време разполагам, защото ще бъде дълъг отговор? Сега с колко време разполагате ли? 5 минути е Добре. Времето. Уважаеми господин кмет, на първо място за тази среща, която вие инициирахте за Сандански, става дума за среща, която беше инициирана от вас с управителния съвет на болницата. На тази среща госпожа Данилова ни информира в 10 часа сутринта, че в 12:30 щяло да има среща. Това е изключително непрофесионално от ваша страна. Ние сме ангажирани хора, които се занимаваме с друга дейност, няма как да отговорим толкова бързо и тези обвинения, вие, които правите от микрофона на най-високата трибуна в Петрич, не прилягат на кмет на община с такъв голям капацитет. Второто, което става дума за доктор Канелов. Доктор Канелов надълго и на широко в комисията, която беше сформирана, обясни за какво става дума в хирургично отделение. Той искаше да се подобрят 5 основни неща. И не е, както казвате вие, нищо, а са 5 много важни неща. Това беше инструментариума да се поднови, в хирургично отделение, в самата операционна, да се постави антибактериално покритие, което е от изключителна важност, да се закупят монитори за следене, аспиратор да се закупи. Вие запознати ли сте, след като твърдите, че толкова често отивате в болницата, че хирургично отделение работи с инструментариум от 80-та година, на който пише сделано в СССР, и след като пристигна доктор Канелов в комисията, която се проведе тук, вие казахте, че се срещате много често с докторите и сте запознат с проблемите. Докторите твърдят, че ви търсят под дърво и камък, а вие не се явявате в болницата. Същите доктори, които са в болницата, не мога да ги назова по име, защото ще има реваншизъм после от ваша страна и да ги гоните. Такъв. Разбира се. Ще има реваншизъм, който вие ще ги гоните, ще ги преследвате да си отмъщават. Така. След което доктор Канелов, след като запозна общинските съветници с проблемите на МБАЛ Югозападна болница, конкретно за хирургично отделение, на следващия ден, след като той се разговори, получи от Санданската болница чисто нов комплект, комплект за хирургично отделение, немско производство. На следващия ден господин Стефанов се задейства да прекара вече за аспиратор, да покачат аспиратора в самото отделение. Ако не е така, нека ме поправи. Така е, защото доктор ми спомена лично. Да. Дума срещу дума. Защо трябва винаги докторите да почнат така да се каже, да пискат, за да може вие да им обръщате внимание? Виждам, че не сте се запознали с щатното разписание и щатната ведомост на сестрите, въпреки че твърдите, че доста често се среща с тях. Това е щатно разписание, щатна ведомост на една от сестрите в МБАЛ Югозападна болница в Петрич. Отдолу е другото на друга. Щатното разписание е 1550 за главна сестра и 1500 за старша сестра и 1500 за другите сестри. Та въпросът ми е, къде видяхте вие 2500 лева заплата, която твърди доктор Тонев? Все пак вие сте член на управителен съвет и трябва да защитавате нашите доктори, нашите сестри. Да ги защитавате пред другите общини и другите доктори. Ние трябва да се научим да уважаваме нашите сестри и нашите доктори. Вие, защото се повдигна социално напрежение покрай изборите и вие се скрихте зад изборите, сега няма нито избори, нито нищо. Защо пак насаждате някакво напрежение, че се повдига темата изкуство? Не е изкуствено. Ние имаме 4 години, за да оправим тази болница. Не да внушавате, че само покрай изборите за предизборна кампания ние сме си повдигали темата. Ние направихме предложение в Общински съвет за закупуване на 3 хемодиализатора, след което се закупиха тези 3 хемодиализатора за отделението по хемодиализа. Направихме предложение за тези подобрения в хирургично отделение,
След като направихме нашите предложения, веднага се подобриха условията там. Сега ще направим и други предложения и ние работиме 4 години да се подобри условията в тази болница, а не както вие твърдите само преди избори. Следващото, което вие твърдите, за сестрите. Пак искам да се върна към сестрите. Ние трябва да вземем да подобрим условията на сестрите да получават адекватно заплащане. Господин Руйков, ориентирайте се към приключване. Благодаря ви. Приключвам. За да може да са изравнени стандартите, да няма това неравенство между Сандански и Петрич. Те заслужават, защото се грижат за нас. Това е стълба за една болница. Заслужават адекватно. И последно само казвам. Приключихте, но само минутка или 30 последно. 30 секунди. Ние, като данъкоплатци на община Петрич и граждани на община Петрич, сме дали за общата болница в 23-та година 1 470 000. Община Сандански за същия период е предоставила 282 000 лева в общата болница. И се получава, че ние даваме повече като граждани, а нашите сестри получават много по-малко от санданските сестри. Благодаря. Благодаря, господин Руйков. Господин Бръчков, заповядайте. Аз не знам кога сте уведомен за комисията, но знам, че сте единствения, който не присъства. И тогава, тъй като беше госпожа Данилова до мен, чух, нямам подготовка или не съм подготвен. Разбираемо е. По-добре така, отколкото както днес. Нали, да вземем печатна ведомост на някой колко е получил, защото по същата избирателна логика аз мога да взема други две. Но айде нека да проучим случая, за да бъдем конкретни и детайлни. Относно финансови диспропорции, които цитирате, не е много коректно, защото много назад мога да се върна времето, когато се правеше реформата и тогава аз мога да цитирам доста цифри. Когато се направи това спасително обединение. Но това също нека да е на тема на друг разговор. Защото пак казвам, разговорът, едно съм съгласен с вас, разговорът предстои. Аз не говорих специално за вас, за атака към болницата. Аз говорих за медийно внимание. Тук не се включвате. Вие днес се включите. Защото търсенето на такива отговори и въпроси, макар пак казвам, някои може да са основателни, събуждат теми, които са много трудни за, как да кажа, за усвояване от публиката. Те са приятни за слушане, нали, за коментар, но до там. Представете си доктор Канелов, при цялото ми уважение към него, защото ако ви е казал, лично аз съм го поканил на среща. Ако ви е казал това. Лично аз съм направил среща с него. Лично аз съм го поканил на среща, когато започна работа. Не бъркайте. Не бъркайте. Така че аз каквото е трябвало съм направил за този човек. Но в последствие все едно, как да кажа, не е поканен завеждащи отделение, вие създавате отново конфронтация в даденото отделение. Не е поканен завеждащо отделение. Не се пита, примерно, както господин Стефанов мога да каже, хората, които поддържат аспирационна система, които поддържат инструментариум, които го заявява, домакин или който и да е там. Нямам представа, честно казано. Кани се даден човек от даденото отделение. По същата логика в частната фирма да дойде младши служител, без да сме коментирали с собственика на фирмата или с управител на фирмата. При цялото ми уважение към Канелов. По същата логика аз съм сигурен, че ако извикаме някой друг от някой отделение, всеки има своето виждане по въпроса. А специално за хирургично отделение смея да твърда, че е едно от най-добре заведените отделения. Като инструментариум, като инсталации, не помня такова нещо. Нещо, което е разумно, както бяха хемодиализните апарати, както виждате, да, по ваше предложение, закупиха се. Напълно разумно и адекватно. Но повярвайте ми, докато питаме какво да ви купим, то това е като в бамбино на дете. Докато питаш какво да ви купим, то няма да се спре купуването. И непрекъснато ще има и ново, и ново, и ново, и ново. Нали трябва да има все пак някакво ограничение, нали все пак трябва да има... То човек не представлява сам това отделение. При цялото ми уважение, за пореден път казвам, към него. Това беше от мен, просто не знам какво да кажа. Колегата Владо Стефанов също е тук, той пък е най-добре запознат, пък нека и той да каже. Но това е едно от най-добре заведените отделения. Не знам отделение в Петрич, което да има необходимост, крещяща необходимост от нещо и да не се е случило.
Ремонти се правиха по 2 пъти на отделение, където е необходимо, разбира се. Последното беше цялостен ремонт на неврологията. При всяка една възможност се използва за ремонт. Благодаря ви. Благодаря, господин Бръчков. Господин Стефанов, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми гости, уважаеми медии, уважаеми колеги. Взимам думата, защото ми беше наместено името от господин Руйков и искам да съм внимателен на тази тема, защото имаме остра нужда от доктори и не искаме да създаваме отношения между тях. Моята място работа е в болницата. Искам да кажа, че той беше поканен от господин Руйков на Комисията по стопанисване на общинска собственост. Веднага го приехме. Ние не сме върнали човек, който иска да вземе отношение по определени проблеми в каквато и да е област в нашата комисия. И още тогава аз казах на господин Канелов, че първо имаме компресорна станция. Той казва, че нямаме сгъстен въздух и нямаме вакуум. Имаме 2 компресора и 2 вакуум помпи, като при авария на единия компресор се включва автоматично втория. Нямало сгъстен въздух и вакуум в хирургично отделение. Това го казах за операционната. Аз му ги показах на следващия ден. Аз му ги показах в отделението, където ги има. Нямало антибактериална настилка в операционната. Има я на пода. Има я на пода. Господин Руков, заповядайте, ще ви покажа всичко. Рези са приели. Аз ще бъда кратък, няма. Говорих с началника на отделението доктор Петров, защото не искам да създават отношения. Всички доктори са еднакви, за мен специално. Не ги деля. И той каза, такава операционна от тук до София няма. Това са думи на доктор Петров, началника на отделение операционна. Може да го попитате. Това са думи, които са казани пред мен. Разбира се, че имаме и кусури, но много неща са направени. И кислородна инсталация. Кажете ми в коя болница? Във всички отделения има дюза за подаване на кислород на болните. Една ми кажете. И отделна инсталация, която е първа категория по нашата наредба номер 1, строителната, към ЗУТ. И имаме акт 16, имаме разрешение за ползване, имаме всичко. И имаме 5 тона резерва кислород и този кислород помогна много при COVID пандемията. Елате, при мене ще ви покажа всичко. Той не знае даже къде е компресорната. Но не искам да създавам отношения, не искам да упреквам който и да било. Аз искам болницата да работи. Постоянно се работи по болницата, постоянно се поддържа. По 20-30 аварии сме имали на ден. Но не искам да говоря тия работи. По-скоро искам да работим, отколкото да говорим. Това е. Благодаря, господин Стефанов. Господин Руйков, след това господин Златков. Господин Руйков, ви имахте 2 минути, дадох ви 5 минути за отговор към господин кмета. Това, което правите, вече е извън правилника. Уважаеми госпожо председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги. На първо място искам да обърна внимание, че ние, аз лично, от тази трибуна днес не намесих нито едно име. И двете имена, които намесиха, бяха вие и господин Владо Стефанов, което създава социален дискомфорт за самата болница. На второ място искам да призова всички съветници, кмета, общинска администрация да се сформира една комисия. Това е предложение с всички заинтересовани лица и да отидем на място да видим какви са условията в самата болница. Защото на нас, аз не отивам доста често в болницата, аз си го признавам, но на нас отвътре информацията, която ни дават, е това, което ви представих. Има проблем в хирургично Господин отделение. Руйков... Приключвам. Има проблем с антибактериалната настилка. Това е. Предлагам да направим комисия с всички заинтересовани лица, плюс общински съветници, да отидем на място, да видим за какво става дума и да разпитаме самите доктори и сестри. Благодаря. Благодаря, господин Стефанов.
Между другото, колеги, докато извинявам се на господин Стефанов, заповядайте, господин Стефанов. Само едно вметване, господин Руйков. За тази комисия в Сандански, която беше през месец юни, вие, госпожа Петкова, господин Попов и господин Калапсъзов, който на следващия ден имаше работа, не дойде, всички бяха предупредени в предходния ден. Нещо повече, на комисията по общинска собственост, когато ние тръгнахме, тогава има колеги, които знаят, поканих ви за втори път, вие казахте, не сме готови. Това е, което бих могла да кажа. Благодаря ви, колеги. Господин Стефанов, вие сте. Само да кажа, че антибактериална настилка имаме само на пода в операционната страница в Фаянс. Да го уточня това нещо, за да бъдат точени. Второто нещо, което е инструментите, които се получиха, бяха получени, Канелов не знаеше. Сега може би така се е случило. Но лично моите хора ги качиха в хирургично отделение инструментите. Новите инструменти говоря. Нали? Сега разминаване, имате например, че като се даде една заявка, не се изпълнява на секундата. Чака се. Но инструментите бяха поръчени много преди той да дойде на срещата. Взехме решение на комисията да поканим и доктор Петров и доктор Тонев. Това ще го направим, ще се удържа на думата. Да ги чуете и тях, защото като чуем един човек, това не означава, че всичките мислят като него. Това е което мога да кажа. Благодаря, господин Стефанов. Извинявайте. Ще бъда много доволен да дойдете, да ви разхода малко, за да не говорим празни приказки. Благодаря ви. Господин Златков, заповядайте. Уважаеми господин кмете, дами и господа заместник кметове, колеги общински съветници, гости и жители на община Петрич, представители на мас-медиите. Взимам думата във връзка с тази тема, защото това е доста болезнена тема, не само за жителите на община Петрич и за хората, които имаме отношение към това, и като цяло в страната. Проблемите на здравеопазването в България са над 35 години, благодарение на неадекватната политика на всички, които се опитаха да се правят на политици на национално ниво през последните 35 години. Имах честта да бъда общински съветник преди доста време, когато болницата беше общинска. И се е налагало общинските съветници, малка част от вас са били тогава съветници, да взимат много тежки решения и да отрязват бюджета, за да може да се спасат заплати, разходи за електроенергия, битови и така нататък. Бях част от това тежко решение общинска болница Петрич, бившата Рокфелер, МБАЛ Рокфелер, да стане част от Югозападна по предложение на кмета Бръчков. И съм присъствал на доста неприятно отношение на част от лекарския, докторския екип в болницата по отношение на съветници, служители на общинска администрация, заплахи с не знам какво ли не и така нататък. Това беше един тежък момент за всички, но според мен е бил здравословен. Не искам да влизам в детайли за плащания, какво се случва там. Предлагам да прекратим този дебат и да се направи, ако трябва, една извънредна сесия или както предложи господин Стефанов, да се отиде на място, да се направи комисия, който има желание. За съжаление, ми се налага много често да ходя по болници, както държавни, така и частни в България. И мога да ви кажа, че положението с базата и с специалистите е трагично, дори и в столицата. Реших да взема думата, защото съм част от комисията по стопанисване на общинска собственост и на тази комисия без предварителна покана или уговорка си прие въпросното лице. Ще дам един пример за всеки от вас, който има някакъв частен бизнес. Ако някой редови служител реши да прави инвестиция във фирмата, господин Риков, примерно във вашата компания, която вие ръководите, ако аз съм един обикновен служител при вас и реша да купа някаква техника в размер на 5, 10, 20 хиляди евро без ваше решение или да отида да търся от някой без вие да сте ми разрешили, няма да бъде колегиално. По същия начин и въпросният господин, който аз лично имам доста неприятни и непрофесионални случки с него в нашата болница, за съжаление.
Мисля, че му беше неправилно решението. Адмирирам вашето желание и организираната среща, която според мен е правилна, но този въпросният човек трябваше да дойде най-малко с ръководителя на отделението. Така се процедира в цял свят. Има административен ръководител на болнични заведения, има главен лекар, има ръководители на отделения, които е правилно да дойдат и те да търсят нещо. Идва някакъв си редовен служител в дадено отделение и иска нещо. Не е професионално. Предлагам, госпожо председател, да прекратиме дебатите и в комисията да вземе решение, евентуално да има някаква комисия специално или сесия за тези неща. Благодаря. Благодаря, господин Златков. Прекратявам дебатите и по... Първо, това не са дебати, това бяха питания към кмета поради изтичане на 30-те минути. Прекратявам и закривам питанията към кмета по точка 1 поради изтичане на времето. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на NET+.